Здравейте, свежарки, как сте? Добре ли сте? Значи, днес е вторник, навън някакви ветрове, някакви пясъци хвърчат като от трейлър на Дюне направо. Даже си мислех, че трябва да си тръгна от 9 от залата с пудовка, да не хвъркна, защото много е забавно навън, честно. Така, сега, преди няколко седмици ми хрумна една много свежа идея, но просто нямах времето да я реализирам и сега сякаш изглежда, че ще имам тази възможност. И какво ми хрумна? Значи, тъй като вече се смени часовника пред няколко часа, ще стане даже още по-добре. Преди това не беше възможно. Значи, идеята ми е да отида след работа в Трънско, да гледам залез на един мой много любим връх, да спя в една къща за гости, която е близо до този връх и която от доста време съм ми хвърлила око, защото просто е наистина на много удобно място, да спя там. След това сутринта да стана, да отида за изгрев пак на този връх, да си направя бягане до съседния връх, който е Драговски камък и е супер красив. И след това да се върна, и зависимо от това колко бързо го направя, даже може да има едно ледено къпане в Врапчанския водопад. И след това да си поработя или от там, или от село, от моето село. И така, звучи ми много добре тази идея. Моето село като цяло е близо до този район, но просто така ще е по-цялостен експириенса, когато съм в тази къща за гости и да, просто сплю това доста време искам да я пробвам. И да, това ми е идеята за соло приключение за тази седмица и сега ще предприемем крачки по осъществяването му. Да видим, ще имат ли стаечка за диви. Нали? Да, за този четвъртък, за един Добре. Човек. Добре, няма проблем. Супер, ще дойде. Имаме успех. Снявам за залеза на поразия. Значи, ако всичко върви по план, както съм го измислила, утре сутрин ще ви заведа и там. Стигнах. Има кучета, които вероятно сега ще дойдат при мен. Ето там нагоре тръгваме. Ето едно голямо кученце, сега трябва да се сприятелим с него, защото иначе е лошо. Здравей, Сладурче, мен в принцип ме е страх от кучета, само да кажа. Здравей, миличко. Здравей. Ще ме пазиш ли от твоите приятели? Да. Е да потегляме, ето този е нашия красавец, а този се надявам да е утре. И натам съм. Ще ви разкажа горе за моите приключения до тук. Много първо да се кача, защото понякога тук залеза е по-рано, отколкото пише в интернет, защото просто понякога слънцето се скрива зад връх Руи. И аз, за съжаление, не си направих труда да си прегледам стари снимки, за да видя тук по това време къде точно се скрива, но сега ще разберем. Едно куче и една кучка. Имам и цъфнали дръвчета. Просто рай. Ето това е къщата, в която ще спя. Но, first things first, както казва баба. Връхчето реално е ето там горе. Знам, че от тук не изглежда като нищо особено, но имайте ми малко вяра, де. Ето го връхчето. Както виждате, доста близо и бързо се стига. Нарочно няма да ви показвам тук гледката. Продължавам леко надолу, нататък, на север. За да стигнем до една по-панорамна площадка с много яки скали. Но да, с малко по-бързо ходене и съм спирала няколко пъти само за няколко кадъра за влога. Супер близко връхче, идеално за залез. Другото сега пак няма да ви покажа цялата гледка, защото ще я покажа, когато слънцето падне още по-ниско, но залеза е в 8 часа по разписание. Чакайте така само малко. Дойдох точно на време, защото, както казах, слънцето ще се скрие зад Руи и за малко да го изтърва. Сега ще ви разкажа нещо. Вместо гледката ще гледате мен сега малко, докато стане време за наистина красивата гледка, когато слънцето съвсем падне. На хората, които са зодия стрелец, им позволявам да превъртят видеото. Другите ще останете и ще слушате какво имам да ви кажа. Сега са стрелците, защото те нямат, ние нямаме търпение. Затова го казвам. Сега ще ви разкажа следното. По-красивото от залеза е единия час след него, защото няма сенки, цветовете са супер наситени. Когато има облачета като сега,
ги огрява под много красив ъгъл, става толкова пъстро. Просто времето след залеза ми е най-любимото време от деня. В смисъл най-любимата гледка. Защото просто този син час е ненадминат по всяко едно отношение. Още мъничко търпение и ще ви покажа. Просто искам първи път, който видите тази гледка, да е точно в този момент, в който, за който ви говоря. Иначе това връхче е много специално за мен, защото първият ми залез в Трънско всъщност беше тук. Бях самичка. Беше невероятно. А, ето сега ще отговоря на още един въпрос, който доста пъти сте ме питали. Не ме ли е страх да ходя сама по тъмно, за изгрев и за залез и така нататък? Със сигурност ме е страх. Понякога твърде много. Но още когато започнах така да си възвръщам връзката с природата преди години, осъзнах, че за мен изгревите и залезите са нещо много специално. И не случайно имам татуиран изгрев или залез. Имам татуировка All I'm Chasing is the Sun. Просто за мен тези моменти са, не знам, просто докосват някакви струни на душата ми, които дори не съм предполагала, че имам. И още преди години осъзнах, че ако искам да се насладя на тези, на тези спектакли, защото те за мен наистина са спектакли, трябва да платя цената на това да вървя по тъмно. И сама ми е много специално, защото просто когато съм сама, усещам природата по съвсем различен начин. Наслаждавам се по съвсем различен начин. И да, много е специално. Сега да ви разкажа набързо за идването ми до тук. По принцип бях планирала да тръгна 15-20 минути по-рано от работа, да мина да си напазарувам от някой магазин някакви неща, които тук да си ги опъна на една хубава трапеза и да вечерям тук. След това се оказа, че имам супер много работа и не можех да мина до магазин преди да дойда насам. И в крайна сметка реших, че просто ще спра на Парамонското ханче и от скарата ще си взема една питчица с кебапче. Но и това не ме огря, защото вече бяха затворили там скарата. Не знам вътре ако бях влязла, но ако го бях направила, нямаше да видя залеза, който гледам в момента, който след малко ще ви покажа. И това не ме огря и явно ще бъда модерна и ще фаствам. Важното е, че не ме спря никъде гранична полиция или полиция, защото ако ме бяха спряли за проверка, никакъв шанс нямаше да стигна. И също така колата ми вече без гориво, трябваше да заредя гориво, но не го направих. Риска на професията. Ако не изгаснем за гориво, ще сме топ. Добре, мисля, че вече е време да ви покажа. Приятели, добре дошли в моя рай. Моя рай. Това нататък, това на което съм в момента и Драговски камък зад мен, това нататък, което продължава, ето това е първенеца на планината на българска територия, връх Голеш. А ето това е вече в сръбската част. Най-високият връх се казва Дзиглина Ливада. Ето там е Стара планина. Това там в далечината е Ерлска планина. Само вижте колко е пъстро с тези цъфнали дръвчета. Направо не знам. Толкова богата се чувствам в момента, че не знам как да го опиша с думи. Другото и на Драговски камък, който е ето това, когато цъфнат люлюците, е просто не знам. Не знам как да го опиша. Само вижте колко много цветове. А на живо, както знаете, е даже по-невероятно. Да. Да. Истинско е. Thank you.
потеглям, за да не ме чакат моите домакини, доколкото разбрах са възрастни хора и да не ги притеснявам излишно, въпреки че съм предупредила, че ще пристигна късно. Все пак. Всеки път, като си тръгвам така от някъде, много ми е трудно да стана и да се тръгна. Просто отвътре ми е, не знам, все едно с миксер, ето така ми се върти. Просто съм толкова презаредена и не знам, просто... Значи като съм сама на планина, все едно някой просто включва някакво устройство и се зарежда. И се зарежда на 100% това устройство. И просто главата ми бълва от идеи, от щастие, от благодарност. Сърцето ми прелива от любов към... Честно. И обожавам като се смени часовника, така и като рязко стане възможно да си до 6 часа на работа в София. И след това да гледаш залез на връх в Трънско. Просто това ми е любимото. Аз от малка не ме е никак страх от тъмното. Даже родителите ми са ми разказвали как... То всъщност аз имам някакви бегли спомени. Как като съм била малка и когато е станало тъмно, аз не съм искала да се прибирам. Искала съм да гасят всичките лампи на двора, да си взема фенера от къщата и да си ходя из тъмното. И така съм се забавлявала. Така че аз явно си имам някакъв афинитет към тъмното. И може би, да, може би при мен случай е различен, не знам, хищен ме е страх от тъмното. Страх ме е само от данъчни декларации и счетоводители. Дрънка ми термоса в раницата и съм като истинска планинарка. Много благодаря, че ме срещате. Че ме посрещате така. Как сте? Бързо, мътяме. Много е супер. Много благодаря. А, къде се събувам? Няма ли да се събувате? Как се събувате, бе, това е. Много мили хора. Има чакали, 3 кучета ми сега изядаха. Ами, да, ама какво да ви кажа? То, мен повече ме е страх в София да пресичам на пешеходна пътека, отколкото тук от чакали. Ох, я ми кажи сега, яла ли си, имаш ли си храна или бабата да ти изпържи няколко яйца? Ами, то е много късно вече, не искам да ви притеснявам, аз ви нося малко да се почерките и така. Абе, не знам дали ядете такива неща. Принесла да се почерпите. Натоплила съм ти 2 филии хлеб на печката. Много ви благодаря, просто. Нема нищо. Това е най-хубавата вечеря. Хъпни си. Тук ще седна на столчето да ми е малко по-високо. Да, да. Каква прекрасна вечеря, просто за милион. Ако искаш ли за милион. Чушка? Да, може, ама ако... Ще си отида за изгрев. Ще си гледам изгрева на върха. А, да. И оттам ще отида до Драговски камък, ще бягам. След това ще сляза в Филиповци. И от Филиповци до тук ще си бягам. И в 9 часа трябва да почна работа. Нося си компютъра. Чакай само. От 6 до 7 ще стигнеш до Филиповци и се върнеш. Няма да може. До 9. Няма да може да се върнеш до 9. Мислите ли? Аз в 9 ще ти направя... Как ще бегаш, бе? Вие сте номер едно. Ами не знам, ще видим дали ще стигна до 9. Коя си? Метаурзи. Тя е за завод Стомана. И вие ще я издавате сега скоро. Тя е в издателство, при Митропонин. Той издател, да? А имам издадена за рода. За вашия род? За нашия род. Много интересно. Стаечката е прекрасна. Има нощна лампа. Циркадни ритми, френдли. Значи, винаги съм отличничка от гледна точка на това, че винаги си приготвям от вечерта нещата за сутринта. Винаги. Ами, явно няма да гледате. Ръкавици, кемилбек. Взимам за бягането. Аптечка. Челник. Ето този свитчер ще си взема. Ветровка, разбира се. Заредени устройства.
Хората бяха невероятно мили. Както чухте, баба Вики ще ми направи пържени филейки, но това ще е след бягането. Запреди това си нося накиснати бадеми, червени боровинки, сушени и някъде имам банан. Само трябва да го изровя. Просто аз не мога на празен стомах, обичам да си хапвам. Също така се оказа, че има Wi-Fi. Т.е. сутринта мога да не бързам излишно, ами да си започна работа от тук и да си работя тук до обяд, което е идеално. Обичам се живота. Благодаря съм се за живота. Много ми е хубаво. Някой от 100 000 кремчета ми влезе в окото и ме пари зверски. Затова, какво да направим, освен да се сложим още? Осъзнавам, че е малумно, но просто не си ли ги разпиша така, просто не знам кое какво да правя. И в общия случай закъснявам. Изгрева е 7. Искам да тръгна в 6.40-45, закуска в 6.15 да си хапна банана и нещата, 15 минутки да се оправя, 20 минутки за медитация и да стана в 5.30. Това е плана. Ще си драсна сега две редчета за нещата, за които искам да благодаря, пък те са много, но ще се опитам да бъда кратка. Так му ще мине и времето, в което трябва да изчакам с първото кремче, след това ще нанеса второто. 10 часа е. 5 минутки медитация, малко да осмисля цялата красота, на която станах свидетел. След това малко книжка и лека нощ. Добро утро! Как сте? Наспахте ли се? Записахте ли се на трено утро? Аз не се наспах, ама грам. Защото твърде много вълнение и приповдигнатост. Доста малко спах, въпреки че си легнах толкова рано. Лошо. Време е за комбуча. И разтягане. Моите прекрасни домакини ми разказаха за доста истории за чакали и вълци в района. Надявам се, че няма да ги срещам. Чакалите и вълците. Ще видим. Ще си покажа. Сега най-абсурдната защита от диви животни. Знам, че може би е тотално нелогично и тъпо, но аз се надявам, че ще проработя и този път. Обувам босите обувки. Време за приключение. Само да можех да ви опиша как охаяна цъфнали дръвчета. Връх руи. Хайде. Не, нямате дежавю, нито пък съм дублирала клипа. Това си е същото място от вчера, но ви доведох и да видите изгрев от тук, за да видите колко е различно мястото по изгрев. Сръбската част, но там долу е се овратча. И изгрева го очакваме ето там. А ние сме към ето този красавец, който е драговски камък. Или камик. Here comes the sun.
Светлината е невероятна. Птичките още повече. Но все пак е работен ден, така че следващият върх ни зове. Средата между Стакиов и Драговски камък. Драговски. Разкопките, за които вчера дядо Илия ми разказа. Нещата, които са намерени, са в музея в Перник. Направете си допълнително здравна осигуровка и взидете да ги видите. Ето го! Драговски камък. Добре дошли на един от любимите ми върхове. Рила. Витиша. Няма всеки път да ви ги показвам, вече ги знаете, сигурна съм. Давам да ви доведа и когато цъфнат люлеците. Сега сме надолу, ще слезем през жълтия маршрут към село Филиповци. Има и друг маршрут, който слиза към Филиповци, но през червения маршрут. Чакайте. Ето тази Драговска махала. Това е надолу. А ние сме на тук по ръба. Да, по този маршрут има скален праг, който 19 годишната Диана го беше определила като почти алпинизъм. После ще ви го покажа. Не е нищо особено, просто трябва да се използваш и ръцете. Това е. Но почти алпинизъм, какво да ви кажа. Тук как изглежда скалния праг отгоре. Ето тук се слиза. Ето там е жълтата маркировка и се отива на ляво. Както казах, просто трябва да се използват и ръцете, особено нагоре. И това е. Не е нищо особено. Била съм тук с приятелка, която има огромен страх от височини и тя го мина без проблем. Но все пак, ако имате колебания, може да минете по червената маркировка от Филиповци или по червената от Стакев камък, откъдето аз дойдох. Тук как изглежда и отдолу. Сме на равното, сега излизаме на асфалта и преди това, разбира се, трябва да се сложа слушалки, защото да бягаш на асфалт без музика, не знам, това е психопатско. Едно клонче е моят статив. Дон Домат на вашите екрани. Още малко! Надолу е Врапченския водопад, както и катарачните обекти, т.е. катарачните маршрути. 10 км. Часът е 9 без 15. Значи отличен 6. Имам време да се свежна, имам време да се преоблека. Просто топ! Отличничка. Гидката ме посреща. Здравей. Здравей. Балкан, здравей. Здравейте. Благодаря за посрещането. Благодаря, благодаря. Страхотни сте. Аз съм в абсолютния рай. Сега след като се свежна, събувам се боса. Разтягане. Просто нямам търпение. Значи човека каза, че това го прави заради безпризорните говеда. Но едно от говедата му е на гости. Просто не издържам събувам се още тук. От тук ухаяна закуска. Много съм доволна с целите кифленски истории. Пак съм точно на време. Рай. После навън. Това специално е със слонинка.
Ами какво да ви кажа? Чувствам се от богата по-богата. Home office с гледка към Стакиов камък. След такива сутрини КПД-то ми е просто 200% по-голямо от принцип. Креативност. И главата ми избухва от идеи, от мотивация и от всичко просто... Забравих да ви кажа, че този маршрут, който го направих, има и по-дълъг вариант, който минава през село Трънска банкия, минава се, може да се мине през Ждрела, през Водопад. Просто е невероятен. Някой път ще го направим. И да, бързала съм си, както виждате, на кръста, да не се мина. И просто аромата на цъфналите дръвчета ме опиянява. Ами, благодаря ви, че гледахте този влог. До вечера или утре сутрин ще го кача. И не се взивайте много на сериозно. Ходете боси и се сбъдвайте мечтите, защото... Чувството е несравнимо. Мислих, ето това ще е финалния кадър. Home office. Парамонско ханче. И...